Локалният пожар, който възниква вчера на територията на завода, вече е в история. И пак ще се повторя, благодарение на изключително адекватните действия на работници, служители, тяхното ръководство и създадения щаб, няма каквито и да било проблеми с личния състав на завода, с околните села. Единствено има материални щети, които в момента ще се уточняват в обозримото бъдеще и естествено ще бъдат възстановени. Има ли вече някаква предварителна яснота как е възникнал пожара? Твърде трудно е на този етап и не знам дали се е родил такъв човек с някакви изключителни способности, което може да каже от дистанция какво се е случило и реално каква е причината. Но от разговора, който съм водил с работниците, които са били там, по всяка вероятност ще се окаже един фабричен дефект на една детайлна машина. Това е. Но не съм сигурен на 100%, нали? Защото аз не съм и влезнал вътре. А пък има и други специалисти, които трябва да си свършат работата и да си кажа становището по въпроса. Този пожар как ще се отрази на работата на завода? Вижте, не е приятно да се случи такъв пожар. Не е приятно водещ цех да излезе от строя на завода. Но с ръководството ние вчера проведахме обстойни анализи и така ще се организира дейността на завода, че по никакъв начин да не се получи каквото и да било забавен или неизпълнение. В крайен случай, ако се наложи, другите заставни заводи от групата Немко ще поемат част от временно от нещата, но няма да се стигне до там. Тук хората са професионалисти и нещата са започнали да бъдат организирани още от сега, макар и на хартия, но първо се започва от хартия и тогава се стига до действителност. Няма проблем, всичко ще бъде както трябва. А кога ще започне пак да функционира? Кой? Завода ли? Завода в момента, който мина, законно установените 24 часа да бъде сигурно, че няма да има никакъв проблем, плюс това съвпада с съботата и неделята, почивните дни. От понеделник завода отново започва да работи обичайната си трудова дейност. И няма как да не ви попитам, предвид всички така скандали, които се завъртяха около Дунарит, имате ли някакви съмнения, че би могло да става дума и за умишлен палеж? Вижте, не съм аз човека, който да гледам толкова черно на нещата. Ако гледаме черно, няма да се движим напред и няма да има и успех. Наистина случват се много странни неща, които човек не може да повярва на територията на нашата страна, че могат да се случват такива неща, но аз съм оптимист, ние твърдо вървим напред. Както знаете в завода, откакто ние имаме отношение към него, цари едно спокойствие, той си изпълнява всички задачи. От страна на завода не се създават каквито да било шумови напрежения, други по някаква причина заинтересовани лица създават цялата тази паника, настроения, но както виждате, вие завода функционира, хората са си професионалисти, работят си, има спокойствие, това е най-важното. Разрушенията са основно в самата сграда, където е бил реално пожара, където е възникнал и където се е разпространил. Изгорели са част от оборудването, кабелите, изолацията, доколкото е имало. От външната страна стъклата естествено са счупени. Горяла е обваловката, вала, който защитава съседните помещения, който фактически пък помогнал много да не се разпространя пожара. Горяла е до някъде. И там няколко пъти е проверявано, но няма огнища, няма пушеци, няма дим и според мен и според колегите, които са го виждали това през дрона и през термокамерата и както и да е, опасност вече няма от как беше рецидивиране на инцидента. Слава Богу, мисля, че не се размина и пак някой не запази. Това ли е най-опасният цех? Има ли желание хората да работят там, страхуват ли се самата? Мисля, че хората, които са били там, те по принцип при нас хората работят във всички цехове. В смисъл, те са различни цехове, различни участъци и хората от един цех работят във всички участъци.
мисля, че хората не са наясно какво работят, наясно са какво рискуват. Преживявали сме и по-големи беди, и по-малки беди. Сигурно има някакво смущение, но едва ли някой ще каже, аз напускам, защото е имало пожар в Дунарите. Съмнявам се. Притеснихме се, как 91-93 година изпочупи всичко тук, вълната на среща. Всички прозорци бяха струшени. Страшно е. Слава на Бога, че се разминахме. И ако беше да гръмни, тия тъз до гръма щеш да фърчи като вестник. Ами притеснихме се, дори се и снесохме към Русе. Да. Защото аз съм патила от предния път. Да, ние не знаехме, пък сега сме уведомени, мина полицай от всяка къща и каза да се изнесем където възможно по-настрана, по-надалеко. И ние си грабнахме турбите и хайде към Русе. Аз съм работила в него завод и знам какво нещо е. Да, опасно е. Много е опасно и много хубаво направиха този път, че предупредиха населението да се изнесат от самите си къщи. Просто на улица седяха повече хора и който можа се изнесе, който не можа, просто не е в къщата. Но слава на Господа, че просто не стана най-лошото. Миналия път беше много страшно и затова, че сега бяхме доста натръни, че може да се случи същото. Големи порази имаш тук по домовете ни. Прозорци, дори цели каси там, прозорци с дограмата беше излязло. Много лошо беше. И затова, че сега взимахме мерки. Добре, че се обадиха. Толкова хора се обаждаха, искат да се приберат. Тези, които бях предпочели да отидат за всеки случай в града, интересуваха се кога могат да се върнат от работа, дали вече автобусите, понеже движението беше спряно във всички изходни, можеше да се излиза от Николово, но не и да се влиза. Това създаде доста така проблеми. Имаше големи камиони, които идваха за жито при земеделците, чакат ги към, нали, кораби. Имаше така доста напрежение, но мога да кажа, че нямаше паника в населението, понеже николовчани са доста свързани с завода, вече век и половина им дава хляб, проявяваха така разбиране. Беше тревожно, гледах, когато идват да прибират децата си, как ги гушкат, нали, тичат по работни дрехи. Това така беше, но просто селото вечерта отново се събра. И доволна съм от начина, по който реагираха. Детската градина, училището, поддържахме такава веднага връзка. Веднага реагираха, изведоха децата. После се пуснахме във Фейсбук родителите. И вече тук имахме връзка и с завода. Те бяха освободени, нали, евакуирани хората. По телефони малките деца прозваняваха да дойдат да ги вземат. И нещата, особено след обед, вече 3-4, когато се разпусна и щаба и другите неща, хората видимо се успокоиха. По евентуален инцидент по-тежък, какви биха били последствията за Николово? За някаква дига се споменава? Ами, да, аз видях и в репортажа как има тревожни хора. Ами, всъщност никой не може да каже колко ще да бъде голям зрива и дали ще има такава опасност, макар че не се надявам на такива лоши прогнози, но въпреки всичко аз уведомих фирмата, която е оператор на язовира и на дигата, защото евентуално при това ще се знае какви компетентни действия и мерки могат да се вземат. Много координирано работихме и с щаба, с комисаря, с така полицията. Много активно участва и даже мога да изкажа благодарности на всички тия, които много мобилизирано така действаха, и да благодарим и на Господ, всъщност на нашия, който
ни даде малко късмет ситуацията да се разреши по този начин. Материалните загуби се оправят. Въпросът е хората да са живи и здрави и завода да продължи да го има.